Учените от БАН не представиха нови тези данни. Проблемите са стари за страната ни, но не решени. Единственият бейби бум през последните 10 години се случи през 2009 година, когато точно преди световната икономическа криза нещата в страната ни бяха добре финансово и младите хора се осмелиха да имат деца. Българката ражда средно по 1,5 деца. Такива са данните и в по-богатите европейски страни. Първият сериозен проблем, който се споделя от българските майки при избора дали да раждат второ дете, е това, че няма кой да го гледа, както и липсата на места в детските градини. Подобряване на качеството на грижите в детските заведения чрез допълнителни субсидии от държавата и общините, по-малки групи деца, индивидуален подход според нуждите на детето. Тоест там трябва да се насочат част от парите. Насърчаване на алтернативни форми на грижа от типа на родителски кооперативи, достъпни дневни центрове за почасова грижа на децата и такива през ваканционните месеци. Според доклада на професор Митко Димитров, страната ни стои на най-лошите позиции по смъртност на населението. Ако преждевременната смъртност бъде намалена с 20%, това ще намали отрицателния прираст на страната. Особено лоши са показателите при мъжете от 45 години нагоре. Става въпрос за глави на семейство, хора в зряла възраст, хора, на които разчитат много други хора. И преждевременната смъртност в една такава група наистина е не е само лична трагедия за семейството и за близките, но то е, има и много силно отражение върху икономиката, изобщо върху демографската ситуация във всяка страна. Призовава се и за разумна политика спрямо бежанците. Учените съветват да бъде определена някаква квота, защото когато имаш политика, можеш да си подготвен и да подхождаш целево към хората, които идват в България. По време на дискусията се изказаха мнение, че не трябва да се забравят, например, бесарабските българи и други наши малцинства, които могат да освежат населението и да допринесат за развитието на икономиката.